Днес в това видео няма да намерите нищо полезно, но така или иначе ви е скучно, така че го изгледайте до края. И тъй като продължавате да си губите времето, можете да харесате това безмислено видео. А ако искате да видите как се правят някои неща правилно, можете да се абонирате и за канала. За съжаление, бабите ни все още крият това, че са милионерки и на нас за пореден път не се налага да ставаме рано, за да работим. Затова и днес ще ви покажем подвързване на ново електрическо табло. Таблото е от малките, само от 36 позиции. Но за радост на клиентите и техния портфел, няма да запълним всички от тях. Стигнахме и до най-приятната част, в която ще се борим половината стена на този дом, без да не мигне окото. Пък после шпакловчика да му мисли. След като отворихме нова Марианска падина, стана време и за фиксирането. И сега ще ви издам една малка тайна. За да сте истински топ професионалисти, винаги използвайте нивелир от левчето в квартала. В този проект изградихме трипроводна електроинсталация. Ще имаме дефектни токови защити и един вагон предпазители. И неусетно стигнахме до момента, в който започват съмненията дали от тази цветна бъркотия накрая ще се получи нещо хубаво. Или пък не. Майсторе, златно ти сърце. Майсторе, златно ти сърце. 3 days later. $2,000 years later. Ето го и крайният резултат. Подреден като мислите на жена ми.